относно утвърждаване на маршрутни разписания от общинската транспортна схема за извършване на обществен превоз на пътници в община Карлово. Давам думата на вносителя, господин Минев. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа общински съветници, във връзка с решение на Комисията по транспорт в община Карлово и изразено съгласие от проведено заседание на кметовете по населени места за запазване на основни и отпадане на неефективни курсове по автобусни линии с мотив поради трайно увеличаване на цените на горивата, както и намаляване на пътникопотока, предлагам Общински съвет град Карлово да вземе следното решение. На основание член 8 на наредба номер 2 от 15 март 2002 година на Министерството на транспорта за условията и реда за утвърждаване на транспортни схеми и осъществяване на обществени превози на пътници с автобуси и леки автомобили, Общински съвет Карлово утвърждава кмета на община Карлово да извърши промени в маршрутните разписания на автобусните линии от общинската транспортна схема, както следва. И в самата докладна са дадени линиите с часовете на тръгване и на връщане съответно. Към докладната, това е първата точка. Втора точка, задължава кмета на община Карлово в 30-дневен срок след одобрение на посочените в точка 1 и точка 2 маршрутни разписания да комбинират транспортните линии съгласно член 21 на наредба номер 2 от 15 март 2002 на Министерството на транспорта за условията и реда за утвърждаване на транспортните схеми, осъществяване на обществени превози на пътници с автобуси и леки автомобили. И четвърто, задължава кмета на община Карлово в 30-дневен срок след изготвяне на подбор на линиите, съгласно изискванията посочени в точка 3, да издаде заповед за започване на процедура на съставяне на конкурс за възлагане на превози по утвърдената общинска транспортна схема. Едно предложение от мен, тъй като не виждам точка 2 никъде. Съответно, трета и четвърта да станат втора и трета, като тази промяна намери место в... Точка втора са маршрутните разписания. Но изрично не е упоменато в таблиците, които са приложени към докладната. Становища на постоянните комисии по отношение на направеното предложение. Стопанска комисия имаше едно предложение по отношение на промяна на текста в точка 1. Съгласно наредба номер 2, не кмета утвърждава, а Общинския съвет утвърждава. Затова давам думата на госпожа Ерма Попова да направи предложението за промяна. Тя е съобразена с наредба номер 2 за транспортните схеми. Общинския съвет е в правомощията си да утвърждава предложените маршрутни разписания, а не кмета на общината. Коментари и предложения от страна на общински съветници, ако има също желание от страна на кметовете. Като предварителна информация, виждате към самата докладна с протоколите, които са от комисията, която със заповед на кмета е разгледала този въпрос, и отделно имаме и протокол от обществено обсъждане. Няколко такива обществени обсъждания са направени. Постъпиха и писмени предложения от страна на фирмите превозвачи. Така че
стремежът тук от това, което разглеждаме, да се намери един сполучлив баланс на интереси и на превозвачи, и на кметовете на населени места. Не виждам желание от страна на присъстващите в залата да вземат отношение. Давам думата на Данка Люртова, заповядайте. Колеги, линията Карлово-Сушица, квартал Сушица, в първия вариант, който се предлагаше, нямаше от спирка Българска роза, сега в окончателния вариант има спирка Българска роза. И смятам, че ако взем това решение, на всички жители на Сушица ще ги затрудним страшно много. Това е километър, километър и половина горе да се качат до центъра и до жилищата си. Това предложение е дошло от фирмите превозвач, от комета, от главния специалист, който е в Сушица, господин Минец. Това е много голямо разстояние, има ученици и възрастни хора. Ето, от спирка Българска роза, от спирка Българска роза. Това е точно на главния път и Така, имам поставен въпрос от общински съветник. Кой от администрацията ще вземе отношение по този въпрос? Така, само за момент. Господин Мини, вие ли ще отговорите или... Добре, имате думата. Така, въпросно за спирката в 10 часа и 25 минути от спирка Българска роза. Това е конкретно в този час, иначе във всички други гори, в горния ред, ако погледнете, всички други автобуси тръгват от центъра на Душица. Само в 5:45 Не, явно нещо се разминава. Така. Това са автобуси, които отиват за Калофер линията и спират там. Автобусите, които тръгват от Сопот, автогара Сопот и спират на Българска роза, спирка Българска роза, са два. Единият е в 9 часа, значи фактически един е в 9:25 от Сопот, автогара Сопот, другият е в 10:25. И респективно тръгва в 9 часа от спирка Българска роза. Защото ходят до Аниво и се удължава курс. Всички останали тръгват ими. Изчакайте тук, ако има и други въпроси, да ви намалим транспортните разходи. Други въпроси и... Да, господин Канчевски, заповядайте. Уважаеми колеги, предполагам, че има техническа грешка. Моля за тишина в залата, може би това е най-важната докладна, която гледаме. Линията Карлово-Калофер, част на тръгване от Калофер за Карлово, вместо 15:30, автобусът остави в 16:30. Той си е до сега действаща схема, говорен със секретари с кметовете на Калофер и Куртово. В неделя също вместо автобуса, който тръгва от Карлово, от Калофер, впрочем за Карлово, вместо 15:30, отново да стане 16:30. В събота и неделя, в почивните ни говорим. А автобуса, който тръгва в 17:30, по предложение на кмета на Куртово, сега консултирахме, предлага да тръгва вместо 17:30 и 17:15, за да има връзка с влак за Пловдив. Това е говорено с превозвача, възможно да стане. Това са предложения. Така, направени са предложения. Приемат се от вносителя, но нека да се нанесат... За да може мнение на линията Карлово-Калофер, където е в работни дни, час на връщане вместо 15:30 е 16:30. Да, и останалите са приемат. Така.
предложенията, също и специалиста, също и госпожа Сънбурова, също и протоколчика да ги запишат, за да можем тези предложения, които се правят, да се доизчисти маршрутните разписания, за да изпратим като решение и до областния управител това, което нали ще приеме. Други предложения. Така, господин Иванов, имате думата. Уважаеми колеги, дори стана ясно, с Сушица пише в 11 часа от спирка Българска Роза. Първият, предният автобус, който тръгва от Сушица е 7.55. Тоест до 11 часа има твърде много време и тези хора, които искат да се придвижат до Карлово, трябва да бъдат пеш надолу. 7.55, следващия 11 и то от спирка Българска Роза. Не мисля, че коректно към тях. Така, има зададен въпрос. Кой ще отговори по отношение на въпроса за този автобус от Сушица? Те не са имали претенции по отношение на този часови диапазон, единствено са имали по отношение на часа на връщане, там където са записани съответно часовете на връщане, които са през един по-малък интервал. Така че това е съгласувано с становището на хората. Други желаещи да вземат отношение. Така, давам думата на кметския наместник на Марчиник. Новата транспортна схема, която се отнася Карлово Мръченик Свежен. Значи 5 докладни сме към общината внесли с кмета на Свежен. Искаме автобус сряда, петък и неделя. Тук, що погледнах новата транспортна схема, автобусът е в петък и неделя. Населението на Мръченик, всички личните лекари са им в Карлово. Вчера, благодарна съм на общината, че единствено в сряда имаме автобус, който в Свежен вчера имаше 20 човека, в Мръченик 15 човека, хората пътуваха с такси. Две таксита дойдоха Мръченик Карлово и Карлово Мръченик. Така че много ви моля, нека да има автобус сряда, петък и неделя. Летен сезон е, пътуват много хора. Това е моята молба, бъдете така добре. Ако трябва да бъде само летния сезон в сряда, петък и неделя да остане зимния, но нека да помогнем на хората, които са по-далеч от община Карлово. Благодаря. Така, има направено предложение. Да чуем и становището на господин Минев. Тук са заложени петък и неделя, предложението беше и за сряда. Приемаме го, тъй като в момента имаме и такъв вариант. Направили сме постъпки пред Министерството на транспорта. Субсидията, която получава община Брезово за тази линия, да бъде прехвърлена на община Карлово, с което ние да поемем и срядата. Така че не пречи в решението да бъде записано и сряда. Ще направим всичко възможно да го удовлетворим. Така, направеното предложение се приема, няма да се подлага на гласуване. Други коментари и предложения.
виждам, който е съгласен с проекта за решение, с направените допълнения, приети от вносителя. Моля да гласува с вдигане на ръка. Три гласа за, против. Не виждам, въздържали се също. Решението се приема.